Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир Код Хелт ТВ. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Ученикът не е съд, който трябва да бъде запълнен, а факел, който трябва да бъде запален, е казал древногръцкият историк Плутарх. Точно за това ще говорим днес. В настоящите условия, в тази обстановка, как учителите трябва да запалят факела на познанието? Това е темата ни, онлайн образованието, настоящите обстоятелства, колко трудно е за учениците, за учителите и за родителите. Имам удоволствието в студиото днес да бъдат двама ученици. Те са осмокласници в частната професионална гимназия Банкер. Това са Анжела Бонева и Георги Георгиев. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Освен това, на скайп линията ни е Мария Чакърова. Тя е преподавател по английски език в същото училище. Здравейте, госпожо Чакърова. Вие ще останете с нас в разговора. Ще ви включваме със сигурност, за да кажете и вашето собствено мнение, защото има много въпроси, но започвам първо с вас. Как сте? Добре ли сте в тази обстановка? Да. Следите ли настоящата ситуация и спазвате ли мерките? Ами аз следя всичко, което се говори от лекарите за положението, дали се подобрява или става по-зле. В последно време, всъщност, положението беше по-добре, обаче откакто отвориха фитнесите и моловете, според мен бройката на новозаразените се увеличи и според мен това беше малко грешно решение. Следите данните, очевидно. Да. Цялата информация в медиите, вие сте будни млади хора, навсякъде има информация, откъдето можете да четете и да почерпите. Така е. Просто наистина с този COVID нещата в световен мащаб много се объркаха. Според мен също съм на същото мнение с Анжела, че не трябваше да отварят фитнесите и моловете поради големия скок на заразените с COVID. И трябва да се пазим. Ние тепърва ще разберем колко ще е този скок и какво ще се случи, но то се отрази много и на вас. Да. Вие сте в 8-ми клас, тепърва в нов клас, нови преподаватели, с нови съученици. Говорихме си в предварителния разговор, че голяма част от вас се познавате помежду си, но все пак в тази съвсем нова обстановка. Как се чувствате? Аз се чувствам доста по-добре, когато сме присъствено, защото онлайн материала се разбира доста по-трудно. И различно си е да имаш този пряк контакт с учител, ученик. Много по-добре се чувствам. Един вид сега оценявате това, което беше допреди пандемията. Да, определено. Май всички сме така. Кажете ми обаче, какво точно се случи през тези месеци за вас? Как усетихте изолацията? Наложи ли ви се дори да пораснете по-бързо? Да, със сигурност да пораснем по-бързо, тъй като когато си в изолация, ти нямаш пряк контакт с твоите връстници, с твоите учители и не можеш да седнеш в мъжчество, да си кажете две приказки, да се похвалите. А пък с тази онлайн среда, честно казано, на мен не ми хареса. Как протича обучението ви в онлайн среда? Вие сте сред първата група, осмокласниците са сред първата група ученици, които се върнаха на две седмици почивате. Да започнем с това, как протича един ваш ден, когато сте вкъщи и трябва да седнете и да започнете уроците си пред компютъра? Събуждаш се, измиваш си очите, изваждаш си учебниците и сядаш. По принцип си минаваха доста добре часовете. Хубавото беше, че учителите правиха така, че да ни бъде малко по-лесно преподаван урока, за да може да го разберем, понеже онлайн на всички ни беше трудно. От време на време имаше малко препятствия с интернета, но мисля, че си беше минало доста добре. Абсолютно всички учители бяха много адекватни. Винаги, когато имам проблеми с интернета, винаги имало случаи, в които нали, да направят така нещата, че всичко да бъде наред. Направиха много лесно нещата за нас, за учене и всичко беше много добре. Всичко беше... Вие казвате, направиха много лесно, след малко ще чуем пък за тях колко е било лесно или трудно. За сигурност знаете, че за голяма част от преподавателите това беше истинско предизвикателство. Вие помогнахте ли им по някакъв начин? Конкретно с технологиите, с онлайн обучението, с това и те да могат по-лесно да се свързват с вас и по-лесно да си комуникират с вас? Ние през цялото време си комуникирахме с тях, когато влезе в часа учителя. Ако има някакъв проблем, му казваме, примерно, госпожо или господине, чувате се по-лошо. И те рестартираха точно за 2 минути и нещата се оправяха. Мислите ли, че има предмети, които няма как да бъдат преподадени онлайн? Да. По-скоро за мен лично математиката и химията. Да, и аз съм те са много трудни предмети, които
ако не ги хванеш в началото, много трудно може да стане за напред. Математиката и химията, казвате, всъщност във вашето училище, в професионална гимназия Банкер, имате изучено, засилено изучаване на математика, на финанси. Вие ще ни кажете всъщност по-подробно, но и на компютри, и на английски език, нали така? Да. Освен това, проверих в сайта ви, пише, че 40% от обучението би трябвало да бъде практическо. Как се случваше това до момента, преди да се върнете? Ние все още не сме имали практика. Да, все още не сме имали практика. Може би в малко по-горните класове ще започнем да имаме практика. Тази година още навлизаме в новото. Да. Все още. Добре, сега нека да чуем и мнението на вашата преподавателка. Тя преподава и на вас по английски език. Да, тя ни е класна. Тя ви е класна. Чудесно, госпожа Мария Чакърова. Госпожо Чакърова, чуваме ли се? Аз ви чувам прекрасно. Как на вас се отрази тази онлайн обстановка и по-скоро сега след връщането на учениците, вече възстановява ли се по-лесно комуникацията с тях? Разбира се, предполагам както за всички, това, че се върнахме в час, беше абсолютна радост и щастие, когато отидох сега в понеделник за първи път на работа, а преди изобщо да се съблека и да вляза в офиса, отворих тяхната врата. Точно Анжела беше на дъската и пишеше разни много интересни неща по математика. Тя хвърли маркера и каза: госпожо, идвам да ви гушна. Вика: Момило, не дай да ме гушкаш, защото спазваме, нали, правилата за безопасност. Но предполагам, в тази обстановка всички оценихме, че онлайн обучението върши работа, но в никакъв случай не е панацея. Върши работа, но повече или по-малко се учи онлайн? Какви са вашите впечатления? Ако трябва да взема един материал в час, ще взема 2/3 от него онлайн. Нека да го кажем така. Защото има неизбежни неща, които бавят. Не му работи микрофона, разсеял се с нещо друго, всякакви такива неща. Докато в час, когато всички са ми пред очите, такива неща просто, знаете, няма как да се случат. Освен това, предполагам, че социалната дистанция и изолацията по някакъв начин няма как да не нарушава връзката между учителите и учениците? Или имаш ли проблем през тези няколко месеца с вашата връзка с тях, начин по който да не можете да комуникирате с всички едновременно достатъчно добре? Не, това никога не е било проблем за нас, защото ние сме, как да кажа, ние сме едно малко бутиково училище, където познаваме децата и познаваме тяхната среда. Младежа Георги преди 3 години изучих сестра му, също така 5 години. С бабата на Анжи сме ходили по екскурзии по света. Така че ние сме семейен тип училище. Вие сте едно сплутено семейство. Да, точно. Така че връзката няма как да се скъса, тя е много силна. Като казвате това, родителите приобщиха ли се малко повече към образователния процес на децата по време на тази изолация? Категорично. Даже е получил фидбек от един родител, който каза: просто не вярвах, като слушам колко хора недоволстват, потърпевши родители, разбира се. Както пълноценно и пълнокръвно и безпроблемно премина обучението при вас. Изключително съм доволен от това, което наблюдавам в обучението на дъщеря си. Което, разбира се, е прекрасно, може само да ни радва. Станаха родителите по-съпричастни, това искате да кажете, защото знаете, че в последните години различни мнения, обвинявани са учителите за това, че не се грижат достатъчно в клас за учениците си. Много често пък родителите няма достатъчно време, за да обърнат внимание на това, което учат децата им вкъщи. Разбира се, аз напълно съчувствам, абсолютно разбирам, особено тези с малките деца, първи, втори, пети клас, това е нещо ужасно. Ангажират се армии от баби, дете, гледачки, какво ли не. Те не са достатъчно компетентни, технически. Това са грамадни проблеми, но предполагам, това с което и вие започнахте, всички, бидейки включени в процеса на онлайн обучение, разбраха колко всъщност е сложно да бъдеш учител и да общуваш с деца. Защото, разбира се, преподаването на английски е само една част от това да са пред децата на катедрата, нали така? Точно така, като казвате преподаването на английски, аз попитах Анжи и Георги в студиото дали има предмети, които според тях, вие чухте, не могат да бъдат преподавани. Предполагам, че чухте и техния отговор. Как мислите вие, английският език може ли да бъде преподаден само онлайн?
Категорично, защото бездната материали в интернет е огромна и мога с всякакви неща да се задоволявам. Но аз лично предпочитам по добрия стар начин, не, така или иначе съм олдскул, с хартияния учебник и с учебната тетрадка. Разбира се, без да се отказваме от материалите онлайн, но наистина, наистина е по-лесно, когато имаш фейс-ту-фейс учебник. Добре, останете на линията ни. Аз продължавам с Анжи и с Георги в студиото. Хващам се за последните думи на госпожа Чакърова. На вас английския по-труден ли ви беше? Тъй като ние смятаме, че вашето поколение са така почти родени с знания на английски и на компютри. От съвсем малки започвате да работите по този начин. Не беше ли една идея по-лесно за вас все пак да си останете вкъщи? Точно по английски език, лично аз не съм имал проблеми нито онлайн, нито присъствено и мисля, че повечето от класа сме така, защото английски език госпожата ни го преподава наистина много добре и както и да ни го преподаде, винаги ще го разберем. Аз лично, на мен това ми за първа година уча английски език и ми беше една идея малко по-трудно, но с госпожа Чакърова, тя е един уникален човек и с нея ученето е много по-лесно, тъй като тя обяснява много по интересно нещата и не дава всичко наведнъж, а иска всяко нещо да може да го усвоим, за да можем да сме напред, но да разбираме и нещата. Остана ли ви време за нещо друго, извън на класните занимания? Питам ви в тази връзка, аз и на нея зададох въпроса, повече или по-малко време отделяхте за учене, след като си бяхте вкъщи? За мен лично оставаше много повече време за каквото и да е било, поради причината, че ти сядаш в час, свършваш си часовете и нямаш това, примерно в междучасията, пренасянето на раница от стая в стая. А и те часовете са по-кратки, нали? Или при вас не беше така? При нас не е точно така. И свършваш, когато свършиш веднага училище, ти можеш, в момента в който свършиш, можеш веднага да седнеш да си напишеш домашното. А когато си присъствено, нали, зависи нали, пътуване, къде живееш и така нататък. И според мен ученето онлайн, всъщност е може би малко по-малко, обаче не си не мога да си обясня защо, но определено имаш повече свободно време, може би това, че си вкъщи създава различна среда. Може би това, че си вкъщи, това обаче вероятно ви лиши малко от социалните контакти. Да поговорим сега и за тази изолация, за която ние си мислим, че така ви е раздалечила. Това е истина ли е или е мит? Ами, изолацията за нашите връстници и нас е наистина трудно нещо, защото на тази възраст да не излизаш и да не се виждаш с приятелите си, малко го чувстваш като затвор. Лично аз трябваше да си седя. За 3 месеца отидох на вилата ми с моето семейство и това ми беше много неприятен, много неприятно нещо за мен. Обаче, когато се върнах, сега малко повече се успокоих. С изолацията никога не може да ти бъде лесно, поради причината, че днешно време, както Анжела каза, ако не се вижда с твоите приятели, наистина е като за един затвор. Изобщо, когато си в изолация, нямаш го това спокойствие, нямаш с кой да се усмихнеш, да седнете, да хапнете заедно, да си поговорите. Няма го това нещо. Така като го казвате, наистина звучи много драматично. Да. И вероятно сте много щастливи, че се върнахте в клас. Така. Тази програма сега, как ви се отразява? Как ще ви се отрази 2 седмици в клас, в класната стая, 2 седмици вкъщи? Аз доколкото знам, то не е точно така. Сега трябва да бъдем 2 седмици присъствено и след това 4 седмици в клас. 4 седмици ще сте вкъщи. Да, 4 седмици трябва да сме вкъщи. И как гледате на това, на този график? Аз предпочитам присъствено на 100%. По принцип ние в нашето училище сме само 7 човека в нашия клас и всеки седи сам на чин, което всъщност за нас е много голям плюс, защото примерно сме 30 деца в класа и да седим по 2 на чин, защото с сегашните обстоятелства това ще бъде доста голям минус за нас. Но наистина много предпочитам да бъда в класната стая. Тук забравих нещо да ви попитам. Вие в класа сте с маски всички, нали така?
Спазваме абсолютно всичките... Не е задължително с маски. Не е задължително да, при вас. Да, учителите. Учителите са с маски, но тъй като ние седим по сами на чинове и сме 7 човека, просто отваряме прозорци, не е задължително в самата стая сме с маски, но в коридора да. Други противоепидемични мерки, какви се спазват? Как се дезинфекцират класните стаи? Спазваме абсолютно стаи? Всичко. При влизане в сградата сме с маска, винаги има дезинфектант, който винаги е зареден и има дезинфектант. Винаги си миеме ръцете, абсолютно всеки път и спазваме някаква дистанция. Да, и винаги чиновете преди да влезем в стаята се дезинфекцират. Добре, отново към госпожа Чакърова. Тук взимам повод от думите, които ми казаха Анжи и Георги, за това колко много са им липсвали съучениците. Госпожо Чакърова, вие каква разлика правите, тъй като вие преподавате от поне 15 години, видях английски език. Каква е разликата между осмокласниците сега и осмокласниците преди години? С развитието на обществото. Децата сега са много по-информирани. И за да приемат някой за авторитет, това не става с налагане, а става с печелене на това уважение и на доверието. Едно време можеше да кажеш така, защото е така, а докато днес като е, може веднага да пръкне в интернета и да каже, а не, не, това не е така, това е нещо съвсем различно. Ето, тук пише. Така че трябва да си много добре подготвен, за да не изглеждаш смешен, неподготвен, неинформиран в техните очи. И това, разбира се, е плюс, защото се държим винаги във форма. Мислите ли, че днес децата, подрастващите, осъзнаха колко по-важна е комуникацията лице в лице, а не толкова през екрана на компютъра и на телефона? Убедена съм. Абсолютно убедена съм в това. И нещо, което ми хрумна по време на... по-скоро изкристализира като идея по време на цялата тази изолация, че всички израснахме страшно много по отношение на нашата на грамотност и вече няма да има да речем неща като грипна ваканция, дървена ваканция. Всички тези неща вече ще отпаднат, защото платформите са готови, преподавателите са обучени, децата, разбира се, както вече казахте вие, се раждат с телефон в ръка. Но много е важно какви платформи ползва човек. Примерно ние в началото на годината направихме едно обучение и си ползваме сега G Suite, платформата училище в облака и няма късване на връзка, няма слаба комуникация. Тоест чисто нещата са ужасно пипнати. Но няма да се умре да повтарям. Зарязвам всички компютри само и само да ги и будните учета в класната стая. Много ви благодаря за това включване в нашето предаване. Имам още много въпроси към вас, но ще ги оставя за следващото ви гостуване. Мария Чакърова, преподавател по английски език, беше на скайп линията ни. Към вас имам още няколко въпроса. Мили, млади хора, вие сте прекрасни и много информирани. И наистина ми е любопитно, като сте избрали това училище, частна професионална гимназия Банкер, имате ли представа с какво искате да се занимавате в бъдеще? И един много важен въпрос, дали искате да правите това в България или по-скоро гледате към чужбина? Ами аз съм се насочила, много ми е интересно да уча бизнес. С тази цел всъщност влезнах в нашето училище, защото в по-горните класове вече, когато почнеш да учиш практиката, ти си избираш дали ще учиш компютри или менеджмент. И аз точно това много харесах и мисля да продължа с менеджмент. За това дали ще продължа да го уча в България, честно казано, предпочитам наистина да се развия в чужбина. Това ще бъде доста по-интересно за мен, особено с това и усилено изучаване на английски език. Това много ще ми помогне. Анжия към чужбина. А Георги? Аз, честно казано, съм се запътил към счетоводство и застраховки. Но за това дали ще продължа в България или ще замина за чужбина, мисля, че има още време да го помисля. Има, да. Има. Мисля, че ми е малко рано. Има, може и Анжи да си промени мнението за тези няколко години. Така като ви слушам, четете, имате богат речник, какво най-много обичате да четете? Аз лично, като едно момиче на 15 години, много си падам по романтичните книги. Има много интересни романтики. Много обичам книгата «Горози през десетци». Сега тя ми е много интересна да си я купя, да я прочета, защото може би
по-старите книги. Класиката. Да, класиката. От тях може да научиш много повече. Чудесно. Аз принципно съм футболист и много обичам да чета биографии на футболисти. Страхотно. Да, и по този начин много се обогатявам и разбирам много неща от тях. И аз много да обичам да чета биографии по принцип. Да. И на финала кажете ми, помагаха ли и помагат ли ви родителите повече след тази изолация? Не, честно казано... В ученето на уроците или ви оставиха като вече пораснали да се оправяте сами? По-скоро като пораснали, тъй като вече не трябва, вече сме 8-ми клас, там е на по 15 години, няма, вече не трябва да ни гледат... Какво правиме постоянно, ние трябва да се оправяме сами. Да, оставят ни, казали са ни какво искат от нас. Да си учим уроците, да сме добри в училище, да изкарваме всички хубави оценки и всичко останало ще се нареди. В по-малките класове винаги са ми помагали лично на мен, моите родители, с ученето на уроците. Винаги, когато всъщност дори днес, като имам някакви въпроси, които не разбирам, отивам при мама или при тате, който знам, че ще ми помогне и ги питам и те винаги ми помагат. Много ви благодаря. Но ученето на уроците сами си го правим. Много ви благодаря. Обещайте ми, че няма да ми гостувате за последно днес. Ще дойдете пак в студиото на Healthy Morning. Анжела Бонева и Георги Георгиев, двама смокласници от частна професионална гимназия Банкер, бяха в студиото ни. След малко продължаваме. Останете с нас.